Здравейте хора, добре дошли в моя YouTube канал. Днес ще ви заведа с мен в София и ще гледаме мача на Левски София. Да, ще гледаме мача на Левски, но вие се понаред за канала, дайте палец нагоре и напишете хаштаг още такива влогове. А сега да не се бавим, да се обличаме и да тръгваме. Аре! Излизаме и тръгваме за мача. Ще се видим после, когато пристигнем в София. Здравейте хора! Пристигнахме в София, вече сме се облякли и сме пред стадиона и отиваме да гледаме мача. Левски срещу сега сме пред стадиона. Всичко тук е синьо. Купихме си вода и някакви други неща и отиваме. Аз съм с шалчето. Влизаме в стадиона. Не знам кой. Май бяхме сектор А или сектор БВ, нещо там. Тук има скари и много неща. Малко може да не ме чувате, но тук е пълна лудница. Хора, сега тук не знам какво. Такъв Мерцедес. Къде отиваме сега? Не знам, ние трябва да сме в ход 3 или Кубен музей, можете там после да отидем. А сега с мен ще се видите, когато влезем вътре в стадиона. Да гледам. Хора, стадиона сме. Аз говоря малко пъти, защото има охрана зад мен. Добре в местата. Намерихме няколко места и тръгваме, хора. Аз не се вълнувам. Ще ви пускам понякога да гледате Левски. Имаме 31. Ето това е. Кое? Това е 31. Кое? Няма 31. Място 13. Аз 13? Ами, тати, аз намерих 13. Влезнахме хора в стадиона, показвам ви целия стадион. Гигантски. Мачът още не е свършил, но сега водят Славия 3-1. Левски 1. Още не кара гол, имат само един гол. Надяваме се да победят, те имат още малко време. И после може да отидем до Витоша или до НДК. А с мен ще се видим после, когато свърши матча и ще ви кажа колко свърши резултата и кой спечели. Хора, Левски вкара още един гол, станаха 2-3. На стадиона сме. Тук са контузи. Контузи са един човек. Левски! Левски! Левски!
3 на 3 съм. Още. Слаби сте, Славия! Ейде! Ейде! Кара въпрос, вратар, майка ти! Оставаме на фронта, майко България. Сият на парадка, се чувствам най-добре. Без съм на легенда, не на шибарометре. Обичам миризмата на факче и на дип. Обичам да налак. Хора, марча свърши отдавна. Сега е късно и се прибираме към Ракитово. Затова от мен чао, а вие се абонирайте за канала, дайте палец нагоре, напишете хаштаг, още такива блогове. А от мен чао!